Приятели, днес съм ви подготвила нещо много специално. Молитва за защита от човешката злоба, интригите и клеветите. Преди това искам да ви напомня, ако желаете да ме подкрепите, можете да ме последвате в YouTube канала ми Светлината на Реная, също така и да харесате профила ми във Facebook Светлината на Реная на кирилица. Всички знаем, че човешката злоба, интригите на работното място или в семейството могат да бъдат също толкова разрушителни, колкото и магическите атаки, защото те тровят ежедневието и изпиват жизнената ни енергия. Ето за това съм написала една много силна молитва, специално за хората, които се чувстват обградени от завист и клевети. Тя действа като духовен скафандър, който не позволява на чуждата отрова да попие в душата ви. Ако желаете, можете да слушате 7 поредни вечери и ще видите как хората, които ви вредят и не ви мислят добро, сами ще почнат да отпадат от живота ви. Сега нека започнем с молитвата. Молитва за защита от човешка злоба, интриги и клевети. Господи Боже на истината и справедливостта, пристъпвам към Теб със смирено сърце и Те моля за Твоята мощна закрила. Ти виждаш всичко, Ти чуваш шепота на интригите и виждаш мрежите, които зависта плете около мен. В името на Исус Христос аз издигам стена от Твоята светлина между мен и всеки човек, който ми мисли злото. Нека всяка лъжа, изречена по мой адрес, да загуби силата си в момента, в който излезне от нечия уста. Нека всяка интрига се разпадне на прах, преди да е докоснала името ми или достоинството ми. Господи, моля Те, защити ме от зли очи и скрита завист, които се опитват да спрат напредъка ми. Освободи пространството около мен от отровни езици и хора, които се усмихват в лицето ми, а забиват нож в гърба ми. Нека всяко зло намерение, изпратено към мен, се превърне в благословия за моят път, а към изпращача да се върне като урок по осъзнаване. Аз прерязвам всички невидими нишки, чрез които чуждото недоволство и гняв се опитват да ме контролират. Обличам се в бронята на Твоят мир. Моят ум е чист, сърцето ми е спокойно, а името ми е защитено от Твоята десница. Господи, дай ми силата да не се оглеждам в чуждата злоба, а да вървя напред с вдигната глава. Нека тези, които ме клеветят, срещнат собствената си съвест. Нека Твоята светлина ги ослепи, за да не виждат пътя към мен и да ги излекува, за да не чувстват нужда да нараняват. Аз съм под закрилата на Всевишния. Злото няма власт над мен, лъжата няма сила над мен, интригата няма място в живота ми. Амин, амин, амин. Надявам се, че молитвата ви е харесала и не забравяйте, ако желаете да работите лично с мен, може да ми пишете на съобщение за повече информация. Също така споделяйте в коментарите как се променя живота ви, когато слушате моите молитви. Благодаря ви и до скоро!